Заповядай. Мерси. Ето, добре. Мерси. Ники. Благодаря. Така. Наясно сте, че имаме само един месец да поставим тази пиеса на сцената. Нямах много голям избор. Предложените текстове, които бяха, са Боже мой на Тея Денолюбова, Кулата на Борис Кръстев и Ботушът на Лило Петров. Аз избрах да работим по Ботушът. Изпратил съм ви текстовете, надявам се си ги прочели. Да, добре. Предпочитам да не говорим много сега, докато четем. Ако имате някакви въпроси, ще задавате някакви неясни неща, аз ще ви дам някакви задачи. Така, предпочитам да е в процеса на четене. Съгласни ли сте така? Да, разбира се. Окей. Добре. Предлагам ви следното разпределение. Бачи Пеев, Иван. Добре. Симеон ще е Ники. Добри, ти ще си Петър. И Георгиев ще съм аз. Ремарките също аз ще ги чета. Акт 1. Първа сцена. Около централни софийски гробища. Ранните часове на 2 февруари 1945 година. Получените инструкции са работата да се свърши с нужната бързина и дискретност. Няма много да го мислите. Идват камионите и ги започвате. Да, то е вярно, да. Аз не съм тук да се уверявам верни ли сте на партията или не. Ние това много добре го знаем. Партията помни делата на всеки един от вас и високо оценява саможертвите ви. Вие сте лежали по фашистските затвори, крили сте се по горите, лишавали сте се. И питам аз, защо? Заради партията, другарю Георгиев. Истинските причини за вашите неволи, за неволите на цял един народ сме ги събрали тука, тая вечер. Или поне част от тях. Заради тях страдахте, бягахте, измъчваха ви по арестите, семействата ви гладуваха, докато тези изедници паразитираха върху честния работник. Заради партията. Заради партията. Не заради партията, а заради фашизоидните елементи, дето обладаха тая държава. По вас стреляше полицията и ви биеше като кучета. Другарю Георгиев. Ние наистина полагаме усилия. Всичко от себе си даваме. Вече стана ясно, че нашият народен съд надмина всички останали. Чакайте. Какво ще рече надмина всички останали? Съда какво прави? Осъжда. Това Бачи е горд, че те най-много са осъдили, най-много са убили. Нали? Често и без процес. С някакво там обвинение, хоп, разстрел. А това действителни факти ли са? Да, това са действителни факти. За комунистите става въпрос. Да, те когато идват на власт, избиват всички преди тях, почти цялото правителство. Тая нощ на гробищата. Право забеляза другарят Бачи Пеев. Почти навсякъде Народният съд се проваля в делото си и не успява твърдо да стъпче контрреволюционните елементи. Съвсем явно става, другари, че Българската работническа партия комунисти ще даде своя пример и в международно отношение. Лицата, които днес ще понесат своето наказание, ще докажат това. Кои са тия лица, другарю Георгиев? Другари, тая вечер е паметна. Много добре знаете какво иска от вас партията. Днес ще се срещнете с 33 министри на 3 фашистски кабинета, между които 3 министър-председатели. 67 души народни представители от фашисткото 25-то Общо народно събрание. И най-важното, другари, ние поставяме на подсъдима скамейка духа на царя, за да го развенчаем като народен цар, за да го изтъкнем като главен виновник за страданията на нашия народ.
Днес, другари, възмездие ще намерят трима регенти, между които един княз от Сакско-Бурготската династия, която е донесла толкова злини на родината и на народа ни. Смърт за фашистите! Смърт, смърт, смърт! Дайте ги насам! Водете ги! Князът е за мен. Няма да пипаш княза, той е мой. Че кой ти дава правото? Сам си го взимам. Върви на майната си, келеме. Ей! Добре, стоп. Така. Тук трябва да стигнете почти до бой. Да бъде убит княза от вас, това е много голяма привилегия. Княза е най-високата фигура от всички осъдени, които след малко ще ги докарат тук. Окей. Добре. Аз ли да върна? Не, аз ще върна. Днес, другари, възмездие ще намерят трима регенти, между които един княз от Сакско-Бурготската династия, която е донесла толкова злини на родината и на народа ни. Смърт за фашистите! Смърт, смърт, смърт! Дайте ги насам! Водете ги! Князчето е за мен! Няма да пипаш княза, той е мой. Кой ти дава правото на тебе, бе? Сам си го взимам. Я върви на майната си, ей, келеменце! Другари! Опомнете се! Какво става? Простете, другарю. Ние за главата на княза. Толкова хора ми минаха през ръцете, другарю, че тези ръце не са мои. Те са на партията. И аз целия принадлежа на партията. И именно партията трябва да се саморазправи с този кръвожаден фашист! Комунистът трябва да поставя партията над себе си, над близките си и над всичко. Ние не отмъщаваме. Ние възмездяваме страданията на героичния ни народ. Кой е този? Добри. Аре, бе. Момент, извинявайте, аз просто наистина не мога да разбера каква е разликата между комунисти и фашисти. Комунистите идват на власт и казват, че фашистите са врагове. Добре, но те действат по един и същи начин. Избиват. Партията над всичко. Жертваш семейство, жертваш приятели, жертваш себе си в името на партията, пък после може и ти да се окажеш враг за партията. Това според вас до хора ли е или до нещо друго? Може ли, примерно, да кажем, утре при нас да стане същото? Ето, гласува се някой закон. Чуждестранни агенти едно друго, нали? Сяла се страх по улиците, паника. Тези ще посочат, взимат това, което на вас се полага. И то е станало. Като нищо, то се случва в момента. И до хора е, но и до обстоятелства. Това са по-прости хора, от които се е случило да зависят живота на други. И то само заради облаги. Също така те нямат изгода от тези, които разбират логиката на събитията. Като народни представители, също така писатели, интелигенцията изобщо. Да. Макар че тук, нали, не става въпрос за тях. Да, така е. Кой е този? Пешо градината, другарю Георгиев, началника на служба паркове и градини, той ни пусна тук. Гражданино, представете се. Що правите тук? Петър съм. Петър Алексиев. Беше ми наредено да отворя портите на гробищата. Че гробищата паркове и градини ли са? Да, ние всички паркове поддържаме. Всички. Всички. Значи и бившите царски, които сега са на народа. И тях. Добре, така. Тук. Баче ти доведи Петър тук, пред мен. Направо го гръбни го. Излъчи го тук. Идеята е, че вие двамата така трябва да го притиснете тук, че той да разбере, че вие сте заплаха за него. Защото след това той може да започне да приказва какво се е случвало тази нощ на гробищата. Окей. Така, то може да върви към Гавра, не знам, да видим докъде може да стигне това. Добре? От кой е този ще върна? Добре. Кой е този? Пешо градината, другар Георгиев. Началника на служба паркове и градини. Той ни пусна тук. Гражданино, представете се. Опа, по-полека. Що правите тук? Петър съм. Петър Алексиев. Беше ми наредено да отворя портите на гробищата. Че гробищата паркове и градини ли са? Да, ние всички паркове поддържаме. Всички! Опа. Всички.
Значи и бившите царски, които сега са на народа. И тях. Значи ти си царският градинар. Фашист. Изедник? Предател. О, леле, милички, ударих ли те? Лошо ли ти стана? Гледай го, той нещо трепери. Ама то му трепери, защото е студено. Ау. Искаш и малко физ зарядка. Я почни малко клеко. Дай. Почни да Айде. клякаш. Едно. Почни да клякаш. Айде, две. Той не може Ще да се кляка. насере. А може ли да Давай. правиш лице, бе? Айде. Почни да Една. правиш лице, бе. Едно, Две. две, три. Тихо! Вдигай го. Ти знаеш ли за какво сме се събрали тук? Нямам представа, господин другари. Защото не си свършил работата. Колко време мина вече? А кратерите от съюзническите бомби още стоят тук в гробешния парк. Като че да ни напомнят за срама. Аз... Не ми достигат хора. Гледай го, ще се напикае. Царското градинарче. Ти съвестен гражданин ли си? Старая се, другари. Браво. Значи после ще черпиш по една ракия. Защо, другари? Защото сега ние ще ти помогнем да запълниш най-дълбоката яма. То няма достатъчно пръст. Ние не с пръст, а с национални предатели ще я пълним. Ти гледаш, а после каквото остане покриваш. Ясен ли съм? Както немците са хвърлили труповете на евреите в ями. И тук е било същото. Да. Аз знаех само за Белене. За лагера. Добре, обаче те наистина ли са вярвали в тази партия или просто ги е било страх, нали? Нали това са били заповеди? Те са избивали всички, за да няма кой да им държи сметка. Това са били революциите. В името на това да дойдат по-добри времена, затриваш всичко преди себе си. А по-добрите времена не идват. И за мен е важно те дали са вярвали. Как да го четат този бачи? Те говорят като програмирани. Особено Георгиев. Вие както виждате, Георгиев е най-високо в иерархията и той ги заплашва непрекъснато. Обаче той не ги заплашва с себе си, а с партията. Да. То реално и Бачи, и Симеон се държат по същия начин с хората, които са по-долу от тях. Тоест, ти ако не си с партията, си срещу нея. И тук въобще не става въпрос за това ти дали вярваш или не вярваш, а на коя страна си. Да. Дайте да продължим нататък. Така. Другари началник, камионетките пристигат. Вървете към ямата и почвайте поред. Аз... Мога ли да остана тук? Където искаш той. Но днес е празник. Ликувай! Кирил, княз Преславски, княз Български, принц Сакс-Кобурги-Гота, херцог Саксонски, брат на Борис III, за национално предателство осъден на смърт от Народния съд. Богдан Димитров Филов, министър-председател на България в 58-то и 59-то правителство и регент на Симеон II, за национално предателство осъден на смърт от Народния съд. Никола Михайлов Михов, генерал-лейтенант от артилерията, военен министър във второто правителство на Богдан Филов и регент на Симеон II, за национално предателство осъден на смърт от Народния съд. Добри Божилов, министър-председател, Иван Багрянов, министър-председател, Петър Габровски, министър, Борис Йоцов, министър, Константин Партов, министър, Никола Захариев, министър, Христо Петров, министър, Димитър Василев, Васил Радославов, Сава Киров, Д. Христов, Фи Попов, Вамитаков, Т. Даскалов, Т. Съгагър и Стой! Какво иска той? Александър Станишев, министър на здравето, вика, че някои в ямата не били мъртви. Да влезе да посочи кои са. Ние не сме животни да ги погребваме живи. Станишев последен. Слушам. Изстрелите продължават. Изстрелите спират. Тишина.
Да живее България! Да живее България! По-полека ще пукнеш, бе. Хайде ставай, бе. Какво? Велико. Какво е това? Не виждаш ли? Бутушките на княжчето. На него вече няма да му трябват. Добре, така. Не, не ще... Бачи тука е свалил бутушите на княза и ги обул, а преди малко го е разстрелял. Тоест, това за него е много голямо завоевание. Okay. Той тук се фука. Той само с това се занимава. Да покаже на всички, че той в момента има бутушите на княза. Като трофей след лов. Точно така. Петър. Той бил свидетел на цялото това нещо. И не знам, пада. Започва да кашля, да повръща, може би. Чисто като реакция на тялото. Да. Ти просто представи си 60 човека да са набутани в тази яма и някои от тях са още живи даже. Добре, ще пробвам. Да. Аз? Ти си добре. А, От Да живее България. добре. Да живее България! Да живее България! Айде, ние си свършихме работата, почвай твоят. Аре, по-полека, бе, по-полека ще пукнеш, бе! Какво е това, бе, бачи? Позна ли ги? Как? Еле, оп, оп, Ей... Оп. бутушките на княжчето. На него вече няма да му трябват. Айде, ставай, бе. Аре, бе! Ставай, бе! Лице! Ставай, че почва да терите с новите бутуши, бе! Петър бавно и безмълвно се изправя. Тръгва към ямата. Бачи се изплюва по негова посока, оглежда бутушите със задоволство, излиза. Така. Какво мислите? Според мен това е, не знам, пълен абсурд. Аз по друг начин не мога да го гледам. Добре, а какво мислите за тия хора? Как ви се струва разпределението? Това моя бачи, той е свиня, катил, някакъв нагаждач. Той взима бутушите, защото той самият предмет. Зависи кой ще го носи. Той е символа на властта в момента. Той в трагедиите на Шекспир, главните герои сте решени през едно отрицателно качество. Да речем страст, която води героя. Да, бе, Макбет. Да, в Шекспир има жестокост, но тя някак си абстрактна. А тук е истина. Не знам. Той там е истина. За човекът става въпрос. Какъв е човека? Всъщност Шекспир първоначално се е занимавал с исторически драми и хроники, които са били доста кървави и са отразявали съвсем точно времето. Според мен трябва първо да разберем какво да си част от този строй, тая система. Нали, ако не си вътре, си вън. А да си вън, какво е? Добре, дайте да четем нататък. Добре. Добре. Тук отзад. Няма втора страница. Мен някъде не изчезна.